Македония изпитват странна носталгия към този период. Сега на живо от Битоля ще включа Любчо Георгиевски, който наскоро получи условна присъда, забележете, за ксенофобия. Здравейте, господин Георгиевски. Здравейте. Сега, защо е толкова трудно на някои хора в Северна Македония наистина да скъсат с тази пъпна връв с Югославията? Се стига до това в Скопие да има площади, улици и всякакви други обществени сгради, носещи името на Йосиф Броз Тито. Защото не се справило когато е трябвало през 90-тите години, когато всички демократични държави ги отворија архивите на службите, в Македонија и во Србија те си останаха. Така да Македонија още живее во некој југославски сан. И каде и да видите, Битоля, пример, централната гимназија се казва Јосип Броз Тито. Каква пародия? Пародия. Вие смятате ли, че живеете в страна, която искрено иска да стане член на Европейския съюз? Нашата страна, ако искала да стане дел од Европейскиот съюз, тоа ще покажела на дела. Примерно, нямало... Таа страна избрала својата позиција. Тоа е страната на пътя на Москва, Будапешт, Белград, Скопје. Колку подалеч не држат од европейските ценности, од Европа, толку подобре за политиците в Република Северна Македонија, толку полеко можат да се крадат, толку полеко можат да управляват с народа. Да. Бяхте осъден за ксенофобия, расизъм и разпространение на расова омраза, това ми е любим пасаж, расова омраза, по електронен път на 1 година условно. Как от ваша гледна точка обаче звучат репликите на премиера на Северна Македония, Християн Мицкоски, който пък казва, тази седмица се проведе изслушване, дебати във външната комисия на Европейския парламент за готовността на Северна Македония да влезе в Европейския съюз. Та Християн Мицкоски каза, че българските евродепутати се държали като от средновековието. Това ксенофобско изказване ли е според вас? Как да не? Изказванията му се редовни обиди към България. Казната не е 1 година условно, казната 1 година затвора са 2 години условно. Което означава во тези 2 години аз да не ширам расова омраза. Примерно да не споделям цитати от исторически личности българи, защото за те е това расова омраза, ширење на говор на омразата и ксенофобија. Мицковски и неговиот екип тука редовно пуштат послание към българските политици, че се връщат во средновековието, че се връщат во там не знам как ги казват. Даже вице-президентот отправи към еден политически лидер страшни обиди, во кој го обвиняваше за корупција. Во стварност те не искат да спазят споразуменијата които се ги подписали. Договорот од 2017 година и така нареченото френско предложение, което вече е европейско предложение, подписано од всички членки на Европейския съюз, во кое правата на българите ќе се конституционно запазени и гарантирани. Наскоро бяхте в България, срещнахте се с цялото държавно ръководство на страната. Предполагам, почувствахте подкрепата не само от нашите политици, но и от обикновените хора. Тук обаче има много гласове, които се опасяват, че е възможно произнесената срещу вас условна присъда в последствие да бъде кумулирана с друга условна присъда и така да се стигне до влизането ви в затвора. Притеснявате ли се от подобна възможност? Господин Любенов, нашите предци са... Огнянов, извинявайте. Нашите предци са давали много повече жертви. Така да со 1 година затвора, ако мислят дека ще не замълчнат, се лъжат.
Ние нема да спреме да говориме, няма да си тргваме од овде. Какви имам казано и вашето предавање, ние тук сме се родили, тук живееме и тук ще умреме. Не сме уплашени. Напротив, гордо казваме, че сме Ванчо-Михайловисти. Аз за мен казвам, че съм Ванчо-Михайловист. Тази пресуда за мен е чест, диплома, една грамота, която македонската држава не искајќи ми ја подари. Така да няма страх, няма назад, све до исполнувањето на нашите искања, тоа е влезо на българите в Конституцијата, спазвањето на подписаните договори и едноставно ние искаме равни права со всички останали тук кои се. Не искаме ништо повеќе, не искаме некаква посебна, особена, примерно, привилегија. Не искаме да сме равни, да имаме равни права со всички останали кои живеат тук. В България има изключително... Само да затворим тази тема. Срещу вас води ли се някакво друго разследване? Сега има разследване също обвинен съм за расизъм в Република Северна Македония. На 15 май бев на разпит при прокурор и мислам, че там е за презентација на книжката Македонска крвава свадба. За това, што сме ја издали фототипно со наши пријатели од Българија, со други дружества, Читалиште Зора, Кюстендил и Сдружение Интеракција од Охрид, издадовме фототипна книжка на Македонска крвава свадба и тоа за нив представлява расизъм, чисто расизъм представлява това. А защо расизъм? Аз имам чувството, че юристите в Северна Македония са почти като историците по образование. Защо пък расизъм? Това не знам. Някаква различна раса, може би? Май нещо жълта, черна, не знам какво да ви кажа. Добре. За политиците, които ме питахте, аз съм много благодарен на всички институции в Република България, на всички политици, на всички политически партии. Благодарам за подкрепата. Искам да кажам нещо, че сега е време за обединение за нашата кауза Македония. Не е време за берење политически точки. Еве примерно, имат да си берат политически точки по бюджет, по доволно достатъчно проблеми има България за политиците да берат политически точки. Нашата кауза е свята и треба да обедини всички българи навсякъде по света, защото тук се работи за една кауза, която е стара повече от 100 години. И нема да се спреме и няма да застане. Добре, благодаря. Ами пожелавам ви успех, когато има нещо, знаете, че и ние ще проявим интерес. Благодаря. Любчо Георгиевски, наживо от Битоля. Ние продължаваме нататък. Пак ще продължим с тази тема, така че останете с нас.